Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще ви заведем до Чикаго, домът на една от най-големите български общности в чужбина, за да ви разкажем какви мерки взимат там срещу пандемията от коронавирус. Ще видите също новия президент на Молдова и изстрелването на космическия кораб SpaceX с 4 астронавти на борда. Започваме с най-важните новини от света накратко. Втора ваксина срещу COVID-19 в Съединените щати. Американската компания Moderna обяви, че е разработила ваксина с 95% ефективност. Тя обаче още не е одобрена от здравните власти. От СЗО предупреждават, че макар и да има сериозни надежди за ефективни ваксини, това няма да сложи край на пандемията. В много европейски държави вече се говори за трета нейна вълна. Британският премиер Борис Джонсън, който преди няколко месеца преболедува вируса, отново е под карантина заради контакт с заразен. Португалия въведе вечерен час, Германия и Испания обмислят дали да удължат срока на сега действащите мерки. Общият брой на заразените от COVID в света е 54 милиона и 300 хиляди. Повече от седмица след като Джо Байден беше обявен за победител в надпреварата за Белия дом, Доналд Тръмп продължава да отрича загубата си. В серия от публикации в Твитър действащият президент изпрати противоречиви послания. Сред тях, че е загубил изборите само защото са фалшифицирани, а по-късно и че не признава никаква загуба. Администрацията на Белия дом е завела десетки съдебни искове във връзка с вота, но без конкретни доказателства за измами и злоупотреби. В неделния ден Тръмп заложи на любимото си занимание – голфът. Участниците и зрителите на Олимпийските игри в Токио може би ще бъдат задължени да се вакцинират срещу COVID-19, ако искат да бъдат допуснати до най-големия спортен форум. Това заяви президентът на Международния олимпийски комитет Томас Бах по време на посещение в Япония. Той се срещна с новия премиер на страната. Според Йошихиде Суга, ако страната му успее да даде начало на Олимпиадата на 23 юли следващата година, това ще е доказателство, че човечеството е победило вируса. Тежка COVID-ситуация в Съединените щати. Заразените са 11 милиона. Стана ясно, че работната група на президента Тръмп за борба с вируса няма комуникация с екипа на избраният за президент Джо Байден. Според главния консултант по инфекциозните болести Антони Фаучи, това е много тревожно. В Чикаго, един от най-големите американски градове, кметът Лори Лайтфуд посъветва жителите да си стоят вкъщи. От днес в града се въвеждат нови мерки за ограничение на заразата. По темата ще говорим сега с Елена Хотинова, която работи в здравния отдел на община Чикаго и от самото начало на епидемията се занимава с организацията и превенцията в града, в който българската общност е над 100 000 души. Здравейте, Елена! Надявам се да се чуваме. Здравейте и на вас, и на вашите зрители. Защо се налагат тези нови ограничения от днес в Чикаго? В Чикаго, както и по други места в щатите, но и в света, виждаме, че случаите на COVID изключително много се увеличиха през последните няколко седмици, както и процента на позитивност. В Чикаго, например, миналият месец процента на позитивност беше около 5%, а в момента е 15%. Средно на ден се регистрират около 2300 нови случая, а смъртните случаи до момента са 3190. Ако всички ние не предприемем драстични мерки, ако всички жители, бизнеси, организации драстично не променим поведението си, за да намалим заразата. Всъщност моделите показват, че до края на годината още над 1000 жители на Чикаго биха загубили живота си заради COVID. Основната дейност на отдела, в който работите вие, е да се бори с различни заболявания, епидемии и, разбира се, от самото начало следите COVID-19. На какво ви научи вашата практика досега? Кои мерки са най-ефективни?
Ами ние знаем, например, че социалната дистанция работи, знаем, че носенето на маски работи. Последните проучвания дори показват, че носенето на маски намалява риска с 65%. В момента това, което е още изключително важно, е хората да ограничат контактите, да ограничат събиранията. Ние, разбира се, надяваме скоро да има и ваксина. Последните новини изглеждат изключително обнадеждаващи. Каква е политиката във вашия град Чикаго за тестването? Кога се изпращат хората на PCR? В какви обществени групи? Има ли изобщо някаква организирана, целенасочена политика в момента за това? Да, разбира се. В Чикаго препоръчваме хората, които имат симптоми, веднага да се тестват. Най-лесният начин да се тестват е като се обадят на личния си лекар. Тук много от личните лекари имат възможност да извършат COVID-теста в кабинетите си. Така че това е най-лесният начин, но разбира се, има много хора, които нямат личен лекар или нямат здравна застраховка. Те могат да потърсят обществен здравен център, където ще бъдат тествани и където могат да получат лекарските грижи, от които се нуждаят, и няма значение дали имат... Няма значение какъв е доходът им, няма значение дали имат легален статус тук или не. В допълнение, общината на Чикаго също отвори няколко клиники за тестване в кварталите, които бяха застегнати най-тежко по време на пандемията. Освен това, ние следим данните всяка седмица и в зависимост от това къде има най-висок ръст на заразени, изпращаме допълнителни мобилни клиники, където хората могат да се тестват безплатно. А има ли някаква съпротива срещу мерките? Има ли глоби, например? Много хубаво въпрос. Ние наблягаме основно на превенцията, а не толкова на глобите. И работим с много бизнеси, работим с много обществени и религиозни лидери, за да успеем да стигнем до повече хора, за да сме сигурни, че те получават правилната информация, за да сме сигурни, че те знаят как могат да се предпазят, какви ресурси има на тяхно разположение, как биха могли да помогнат на себе си и на близките си в толкова труден момент. Например, тази седмица започваме да изпращаме екипи от доброволци, които ще посещават хората по домовете им, които ще им раздават маски, дезинфектанти за ръце, но и също така ще говорят с тях, за да проверят дали имат нужда от някакви допълнителни ресурси. Мисля, че получаваме изключително голяма подкрепа от бизнесите и от обществениците тук в Чикаго, но разбира се, следим и за нарушения. И ако има организации, които не спазват здравните разпоредби, разбира се, издаваме глоби. И накрая да ви попитам, предстои Деня на благодарността, най-семейния празник в Съединените щати. Властите обаче ги призоваха да не се събират. Дали ще изпълнят това предписание според вас? Ние изключително много се надяваме, че хората ще се слушат в последните препоръки. Денят на благодарността е един от най-големите семейни празници тук в щатите, но тази година ние наистина призовахме хората да не се събират, да не пътуват, вместо това да се останат в къщи. Това, което знаем, е, че вирусът основно се разпространява сред хора, които са в много близък контакт, хора, които са част от нашето семейство, хора, които са... Става въпрос за най-близките ни приятели, за хората, с които прекарваме най-много време. Ние знаем, че тогава в тези моменти ние си смъкваме гарда, тогава са моментите, в които ние не се пазим, не носим маска, не пазим социална дистанция, но всъщност излагаме и себе си, и хората около нас на риск. Елена, аз ви благодаря и ви желая успех във вашата работа. Благодаря, хубав ден. Следващият ни събеседник е специалист по законодателството в Съединените щати, което има за цел да санкционира извършители на нарушения срещу човешките права в цял свят или хора на публични длъжности, за които има доказателства за корупция. То е по-известно като глобалният закон или акт Магницки, на името на руския адвокат Сергей Магницки, който умря в затвора след като разкри случай на корупция. Скот Джонсън взе участие в онлайн обучение по прилагането на закона, организирано у нас от Център за изследване на демокрацията. С него по-рано разговаря Евгения Танасова. Вижте.
Господин Джонсън, в Съединените щати законът Магницки действа от 2016 година насам. Как се прилага той? Какъв е профилът на хората, обхванати от него? Глобалният закон Магницки е прият от Конгреса на Съединените щати, който упълномощава нашия президент да налага целеви санкции срещу чуждестранни лица, за които е установено, че участват в нарушаване на човешките права или корупция. Като говоря за целеви санкции, имам предвид, че има възможност да бъдат санкционирани конкретни извършители. Това са физически лица като вас и мен, или пък отделни компании или организации. Законът също урежда глобалната програма Магницки, която дава право на президента, към момента президента Тръмп, да издаде изпълнителна заповед по определена процедура. Трябва да установят дали има доказателства за нарушенията и да се определи дали е в най-добрия интерес на Съединените щати правителството да наложи санкции. Това е много важно. Когато американското правителство вземе такова решение срещу някого, го включва в специален списък и публикува известие. Този човек незабавно подлежи на три наказания. Първо, забрана да влиза в Съединените щати. Ако има виза, тя се анулира от властите, а ако няма, не може да получи такава в бъдеще. Второ, всички активи на тази личност в Съединените щати се замразяват, включително имущество и банкови сметки. И последно, всичките фирми, в които има участие този човек, получават забрана да извършват дейност. Това ефективно спира достъпа им до международния доларов пазар. Можете ли да цитирате конкретни примери? Да, виждаме, че американското правителство използва този закон доста активно и в по-голяма степен, отколкото външните наблюдатели предвиждаха. Ще цитирам някои известни случаи. От 2017 година, чрез глобалния закон Магницки, бяха наложени санкции на генерали от Бирма, отговорни за геноцида в Миянмар. През 2018 законът беше приложен срещу саудитски служители, които са участвали в убийството на журналиста Джамал Хашоги в Истанбул. През 2019 беше използван срещу семейство Гупта, които се прочуха с участието си в мащабна корупция в Южна Африка. И тази година, преди броени месеци, бяха наложени санкции срещу китайски длъжностни лица и правителствени организации, отговорни за кризата в Синдзян. Разбирам. Както знаете, след доста обсъждания, Европейската комисия предложи изходен законопроект с забрани за пътуване, замразяване на активи, на лица отговорни за нарушаване на човешките права. Запознат ли се с това предложение и какво мислите за него? Какви са препоръките ви на база на вашия опит? Да, така е. В Европа се работи по този акт от доста време. Вече има изготвено предложение, което се състои от две части, които следва да се приемат по-отделно, така че режимът на санкции да влезе в сила. В известен смисъл прилича на американската система, тъй като има правен елемент и процедурен елемент. Първата част от акта в Европейския съюз е специален регламент на съвета, предложен миналия месец. Втората част е решение на съвета, което все още е в процес на обсъждане. Няма твърда рамка за приемането на това европейско законодателство, но очакванията са това да стане до 10 декември тази година. Виждате ли някакви пречки проекта да се приеме? Към момента не знам за такива пречки. Както споменахме, обсъждането отне доста време. Процесът започна преди 2 години. Надявам се, че повечето проблеми са решени и приемането на закона навлиза в окончателната си фаза. Както знаете, необходимо е единодушно одобрение от 27-те държави членки. Важно е също да спомена, че законът на Европейския съюз не включва корупцията като основание за налагане на санкции. Това е разликата с закона в Съединените щати. Беше обсъждано в даден момент, но в крайна сметка корупцията не беше включена, защото се реши, че ще е прекалено трудно да се създаде комплексен режим. Моята организация Human Rights First и други граждански сдружения съжаляваме, че стана така, макар да разбираме осложненията. Корупцията и нарушаването на човешките права често са двете страни на една и съща монета. Смятаме за предимство, че американската програма се опитва да се справи и с двете теми. Ще продължим да настояваме европейски съюз да намери начин да интегрира в бъдеще и санкции за корупция. Защо това законодателство, насочено срещу нарушаването на човешките права, е толкова ключово за демокрацията? Много добър въпрос. Според мен така демократичните страни правят декларация, подплатена с реални действия, че зачитането на основните човешки права е гръбнакът на нашата система. По целия свят виждаме възраждане на авторитаризма. Част от това е усещането за безнаказаност, за злоупотребите. Разбира се, страни като Съединените щати и международни организации като Европейския съюз не могат да принудят държави като Саудитска Арабия, Китай и много други по света да зачитат основните права на своите граждани. В скоби ще добавя, че и нашите страни
не са съвършени и има отправени доста легитимни критики, но санкциите насочват вниманието към истински сериозните нарушения, оказват натиск върху отделни извършители, както и върху правителствата, които ги подкрепят. Надявам се това да промени поведението им. Това е в центъра на програмите. Опит за промяна на баланса на плюсове и минуси от участие в такива дейности. И това ще принуди извършителите да преосмислят поведението си. Или големи дялове от световната икономика завинаги ще останат затворени за тях. Молдова има нов президент. Това е 48-годишната Майя Санду, която получи 57% от гласовете на втория тур на изборите. Действащият президент Игор Додон има 43%. Той призна победата на своята опонентка и призова последователите си да не излизат на протести. По какъв път ще поеме Молдова, Джанан Дорал разказва. Привържениците на Майя Санду ликуват. Проевропейски настроената бивша премиерка най-накрая успя да победи Игор Додон. Двамата се изправиха един срещу друг и на президентските избори през 2016. По време на настоящата предизборна кампания, действащия президент се обяви за още по-близки отношения с Москва и дори настоя изучаването на руски език в училищата да стане задължително. Загубата му се приема като силен удар срещу Кремъл, чието влияние в Молдова се очаква силно да отслабне. Първоначалните резултати показват, че Майя Санду е спечелила. Имаше безпрецедентен брой нарушения по време на изборите. Не призовавам никого да излиза по улиците. Не се нуждаем от дестабилизация. Ситуацията и сега не е никак лека. Очакванията за протести в страната не се оправдаха, а Майя Санду се обърна и към привържениците на отиващия си президент и им обеща, че с действията си ще спечели и тяхното доверие. Молдовците искат да живеят в държава, която не ги ограбва, която не защитава крадците, а разпределя справедливо парите на данъкоплатците, уважава всеки един гражданин и ги обединява. Ще работим за запазване на баланса в международната ни политика, така че да защитаваме националния интерес на Молдова, но и да водим прагматичен диалог с всички – с Румъния, Украина, страните от Европейския съюз, Русия и Съединените щати. Молдова е част от Съветския съюз до разпадането му през 1991 година. Тя е сред най-бедните държави в Европа, а 40% от населението и работи в чужбина. Майя Санду обеща да подобри икономиката и да върне сънародниците си обратно в страната. А сега поглед към небето. Четирима астронавти, трима американци и японец излетяха днес успешно към Международната космическа станция с технологията на SpaceX. Това е втори пилотиран полет, осъществен от компанията на Илон Мъск. Той обаче не можа да присъства заради леки симптоми на COVID. НАСА обяви, че навлиза в нова ера, като използва частни оператори за изпращането на хора на ниска околоземна орбита. Вицепремиерът Майк Пенс обаче аплодира старта на място. Вижте. Ракетата Falcon и космическата капсула Dragon с 4-членния екипаж се разделиха 12 минути след старта, когато обитаемият модул пое курс към станцията. До там капсулата ще използва собствени двигатели. Скачването е предвидено за утре около 6 сутринта наше време. Поздравления за успешния старт изпрати избрания американски президент Джо Байден. Суичи Нагучи е третия човек в историята, напуснал Земята с три различни технологии. Преди е летял с Руския съюз и с американската совалка. Нагучи и колегите му Майкъл Хопкинс, Виктор Гуловър и Шанан Уокър ще се присъединят към тричленен руско-американски екипаж на станцията. SpaceX има договори с НАСА на обща стойност $3 милиарда за разработка и полети на пилотирани апарати. През май беше осъществена демонстрационна мисия до станцията на астронавтите Дък Хърли и Боб Бенкън. Американската авиокосмическа агенция има подобен договор с Боинг, но тяхната технология е на година зад конкуренцията. Искаме да имаме множество доставчици, които се конкурират в разходите, иновациите и, разбира се, сигурността. Вече видяхме страхотна работа на SpaceX, има и още от Boeing. Мисля, че този много положителен цикъл на непрекъснато развитие ще бъде от полза на американските данъкоплатци и изучаването на космоса. НАСА ще използва икономиите за финансиране на плановете си за Луната и Марс. Агенцията пенсионира совалките през 2011 и от тогава купува места за астронавтите си от Роскосмос. Американци ще продължат да летят на кораби съюз, но вече не срещу заплащане, а в замяна на места за руски космонавти на американската капсула. С това завършваме. Останете с БНТ. Довиждане и бъдете здрави!